Когато през 1979 актьорът попада в Русенския театър, в него вече творели активно режисьори като Слави Шкаров и Стоян Камбарев, разказва артиста. Той веднага е включен във всичките им спектакли. Приемат го не само като актьор в постановките, но и като съмишленик. Не крия, моята голяма любов, така и моя живот в театъра, истинският ми живот, най-емоционалният, най-сложният, най-трудният е в Русенския театър. Според критиците, образите, които Косьо Станев създава на русенска сцена от 80-та до 92-та година, са не само лично постижение на актьора, но и част от славната история на русенския театър от този период. Моцарт от Амадеус на Питър Шафър, Подкалиосин от Женитба на Гогол, Хорх от Сватба на Елиас Канети. Човек трудно може да прецени коя е била най-сложната постановка. Всяка постановка сама по себе си е сложна. Разбира се, имаше и по-леки неща. Не може да се отрече това. Но имаше и доста сложни, доста проблемни, доста с много труд, с много въпросителни, които възникват и на които трябва по някакъв начин, ако не на всички, то поне на повечето от тях да намериш отговор. Въпреки успехите си след 12 години в Русенския театър, Косьо Станев неочаквано напуска и се отдава на друго майсторство. Това да ръководи културен институт, да създава условия в една трупа – в Шумен и Разград. Театър е пирамида. Важното е, когато си на върха, да съзнаваш отговорността, да съзнаваш тежестта, да съзнаваш жилото и меда и да бъдеш коректен и почтен. Ангажиментите му на театрален директор не попречват на професията му. Продължава да създава нови образи, да се развива като актьор. Образи като Исус от Януари на Йордан Радичков, Алесандро Медичи от Лорензачо на Алфредио Мюсе или Лот от Царството земно на Тенеси Уилямс. Вече ми е късно за неща, които съм искал да изиграя. Не мисля за конкретна роля. Искам колкото се може Господ да ми даде здраве, сили, колкото мога да продължавам да участвам в живота на театъра. Въпреки отдадеността му на изкуството, той не може да се примири с сегашното състояние на театрите, причинено от така наречената театрална реформа. Тази реформа, която беше наложена преди 4 години, за да не кажа груба дума, ще кажа само, че е безумна. Не можеш едно изкуство, изкуствено, и целенасочено, и умишлено да го комерциализираш. Колкото до младите, които са избрали попрището на актьорската професия. Мога само да им кажа, че който иска, той и може. Който иска, може да намери мястото си навсякъде. Въпросът е в стремежа, в борбеността, в стойността на житейската позиция, която отстояваш, а място винаги има.